Тук няколко пъти колегите поставиха основните акценти, които стоят пред нас. Силни ли сме? Имаме ли бъдеще? Ще имаме ли работа? Силни сме, защото сме заедно. Правителството, миньорите, всички ние осъзнаваме каква е важността на целия Маришки басейн, на целия Маришки комплекс. Използвам случая, за да ви кажа. Вие чудесно го знаете, но искам да го чуете и от мен, от името на правителството. Без централите в Маришкия басейн, българската електроенергетика не може да функционира нормално. Искам това да бъде чуто добре. Централите в Маришкия басейн са стратегически обекти от енергийната инфраструктура на България. Вие, скъпи колеги, гарантирате енергийната сигурност на нашата страна, а тя е част от националната ни сигурност. Нали не смятате, че някой ще тръгне в посока да подлага на риск енергийната и национална сигурност на България? Затова аз ви благодаря за всичко това, което вие правите, защото благодарение на вашия труд всички ние сме спокойни, че имаме ток в къщите си, че сме на светло, че сме на топло. Благодаря ви и поклон пред вашия труд. Искам да ви уверя, че по отношение на това имаме ли бъдеще, да, ние категорично имаме бъдеще. Имаме бъдеще за това, защото сме заедно и за това, защото българското правителство, българската държава е на своето място. Дерогацията на ТЕЦ Марица Изток 2 и на останалите централи от Маришкия басейн е вече на финалната права. До края на месец ноември изтича срока, в който могат да бъдат дадени становища по тази дерогация. Министерството на околната среда и водите е взело решение да бъде дадена безсрочна дерогация за работата на ТЕЦ Марица Изток 2, което означава, че централата отговаря на изискванията и може да продължи да работи. По отношение на емисиите, една четвърт от емисиите за ТЕЦ Марица Изток 2 към днешния ден вече са закупени. До 21 декември Българският енергиен холдинг ще купи всички останали емисии, които са необходими, за да може централата да работи в нормален ритъм и всички ние и вие да сме спокойни за енергийната сигурност на страната и за работните си места. Стана дума тук за това каква е нашата позиция по отношение на европейската визия, европейската перспектива по отношение на големите горивни инсталации. Скъпи колеги, вие знаете, аз и друг път съм коментирала и това и с господин Димитров, и с колегите, с които се виждаме периодично. България, заедно с Полша, успори решението на Европейската комисия от април 2017 година, свързано с завишаване на нормите по отношение изискванията към големите горивни инсталации. В момента е в ход дело, по което България и Полша са страни, които успорват този акт. Отделно от това, след броени дни предстои провеждането в Катовице на един изключително важен форум, свързан с климата. Българската делегация там ще бъде водена от президента Румен Радев, но българското правителство е подготвило позиция, която е приета на Министерски съвет, за това какво трябва да се защитава там в Катовице, за да можем всички ние да сме сигурни и за енергийната сигурност на страната и за работните си места. Позицията е, че България категорично не подкрепя по-амбициозни цели, свързани с въглеродните емисии. Така че трябва да бъдете спокойни. Правителството е на своето място, ние стоим зад вас, оценяваме високо труда, който полагате, защото, пак ще кажа, това е труд на хора, които гарантират енергийната сигурност и националната сигурност на България. Благодаря ви от сърце за всичко това, което правите. Искам да ни имате доверие и да ни вярвате, защото ние знаем за какво става въпрос и знаем как да се преборим в тази ситуация. Никак не е лесно, искам да го знаете. Не искам да ви въвеждам в заблуждение, да ви кажа, че това е една лесна битка. Не, битката не е лесна, но не е невъзможна. Когато сме заедно, всичко можем да постигнем.